Здравейте, аз съм Галин и днес ми е изключително въпросително. Намирам се в студентски град, защото наистина трябва да задам един въпрос. Не на кого да е, а именно на студентите. Има ли смисъл образованието в България? И ако да, защо? Да видим. Какво учиш, ако учиш? Уча в музикалната академия с класически ударни инструменти. Уча да. За строителен инженер, специалността се казва строителство на сгради и съоръжения в ЛСГ. Да. Киберсигурност. Уча да. Актьорство с драматичен театър. Тази година съм го завършил преди няколко месеца. Актьорско с драматичен театър в НАПФИС. Има ли смисъл според тебе образованието в България? О, да. Без образование не може да се устрои стабилно. Зависи от това какво избереш да учиш. Примерно, ако е някоя професия, която има реализация, според мен има да. Разбира се, как? Да, разбира се, много е важно човек да бъде образован. Как без образование? То е нещо необходимо. Има смисъл, разбира се. Всеки човек трябва да бъде образован. А какво трябва да учим? Курсове ли трябва да изкараме, за да станем това, което ти каза, или трябва да го учим в университет? Кое е по-добре? В моя случай, защото професията музикант, няма как да станеш музикант само чрез курсове, освен ако не получиш късмета просто да станеш известен, но ако искаш професионално да се водиш музикант, трябва да е в университет. Но има други работи, които може и само чрез курс. Курсовете, разбира се. По-малко време, по-малко разходи, предполагам. Сложен въпрос. Има различни привилегии, така да кажем, да учим в университети, да учим и курсове. Курсовете един вид стават по-бързо. Те може и да са примерно за 2 години, обаче университета, моята специалност не. Както е, примерно 5 години трябва да съм там. Курсовете, в повечето случаи това, което съм забелязал е, че ако си плащаш парите при курсовете, си ги взимаш. Първо бих си изкарал образованието и след това бих записал допълнително курсове. Видяхте, че младите, които питах, говориха, че университета има смисъл. Но тези от тях, които имат възможност да изкарат курсове, биха го направили. А вие кое избирате? Университет или курсове?